После, когато стигна до главата ми, тогава аз извиках. Халелуя! Аз обаче така, нали, от радост и човека бяга. Казвам, халелуя! Исус е Господ! Исус е лекаря! И му казах, вижте, вашата сила има граница. Но силата на моя Господ е безгранична. Любовта му е безгранична. И сега пред вас стои моята жена, която води женски събирания в Германия. Благодарим на Господа, че Той върши чудеса и знамения. И сега в епикризата пише втори живот. Радости сме днес, че можахме да го кажем. Ако иска тя да каже още нещо, да го каже, че трябва да проповядваме. Ben size demek istiyorum kuraşınızı kaybetmeyin. Ümidinizi Allah'tan kaybetmeyin. Аз искам да ви кажа, никога не губете кураж и не губете надежда в Господа. Hayatınızda her ne olsa da bilin hani Rab verse de size bir hangi ispitaniye bilin hani oradan çıkacağınız. Rab sizi çıkaracak, onun bir gün ismini yüceltmek için. Когато се намирате в трудни ситуации, в някакво изпитание, знайте, че каквото и да стане, Той може да ви изкара от това изпитание, за да се прослави Неговото име. Rab bereketlesin sizi. Бог да ви благослови. O mu rojdenlička? Bereketleyebiliriz, kutsayabiliriz. İyi çok. Hadi. Çok güzel. Ben de aynı. Şimdi İyi tamam böyle. Türkçe'de üçüncü yapsak sadece. Aslında sadece doğum günü için dua ediyoruz. Burada bir şey kalsın. Şefa için. Şefa. Onu koyuyorlar onu. Diyalize mi gidiyor? Спомним, аз ще се моля на турски, все пак това ми е майчин език и така ще съм по-спокоен. Yüce Rabbimiz gerçekten sana şükrediyorum ki sen bu fırsatı sağladın. Gerçekten biz bugün bu akşam senin bereketini aldık. Da Gospod. Üzüldük de, sevindik de, gözyaşı da döktük. Ama hep beraberlikte bir mutluluk içinde, sevinç içinde bir zaman geçirdik. Gerçekten ya Rab, hiçbir zaman boşuna değildir ne zaman bir ya da iki kişi toplanıyor senin adında. Çünkü her bir zaman sen vaat ettin, söz verdin ki aramızda olacaksın. Teşekkür ediyoruz şu aile yani ki bizi kabul edebildi, davet edebildi. Ama şimdi yalvarışımız özellikle onların kızına Rab. Lütfen Yüce Babamız, oğlun İsa Mesih'in adına dayanarak, yalvararak istiyoruz sen Zinka'ya şifa veresin ya. Onu normal bir şekilde getiresin. Babamız senin gücün yetiyor buna. Ve sen oğlun İsa'nın adında bize yetki verdin, hak verdin. Biz imana dayanarak oğlun İsa'nın adında dua ederek hastalar şifa bulsun. Lütfen ya Rab sen gücünü göster. Lütfen ya Rab göster ki imanımız artsın. İmansızlar görsün senin mucizelerini ve harikalarını. Babamız ve Tanrımız göster tekrar gücünü Rabbimiz. Senin gücün yetiyor Rab. Bu aileyi sevintir. Ki bu aile daha fazla büyük bir imanla, büyük bir umutla, büyük bir sevinçle ve neşeyle sana hizmet etsin. Ne olur Rab, kutsa ve bereketli olun. Aynı anda kutluyoruz onun doğum gününü. Ona ömür ver yaşamak, ömür ve gelecekte aile kursun. Onun da çocukları olsun. Lütfen babamız, oğlunun İsa'nın adında yalvarıyoruz. Amin. Амин. Небесни Отче, Алелуя. днеска ние те издигаме, защото Ти си царят. Амин. Ти си важният Боже на това място. Амин. И ние Те благодарим, че се намираме на това място. Да, Господ. Молиме Те в името на Исус. Защото, Господи, Ти търсиш всеки ден начин как да ни благославяш. Амин. Всеки ден търсиш начин как да ни докосваш. Как да се приближиш до нас. Да, Господ. Затова, Господи, днес ние се приближаваме близо до Тебе. Амин. И ние Ти благодарим за това чудо, което става върху Зинката. Да, Господи. Запечатай този момент в сърцата им. Амин. И те нека Те хвалят навсякъде, Господи. Защото Боже Ти си царят. И нека да бъде Твоята слава,
а за тях да може благословение. Нека да бъде за Твоя слава, а за тях да дойде изцеление. Нека да дойде Твоята слава, а за тях да бъде свидетелство за всички около тях. Затова те молим, Боже, защото в Твоята кръв всички ние сме изцелени. Затова днес застанали пред Тебе, ние Ти благодарим. Амин. Благодарим Ти за Зинка. Благодарим Ти за това семейство. Благодарим Ти, Господи, че Ти отново и отново и отново показваш милост. Благодарим за милостта Ти. Благодарим за любовта Ти. Благодарим, защото няма друг освен Тебе, който да изцелява съвършено, Боже. И ако Ти си дал това видение на майката, ако Ти си дал това видение и това говорене, нека днес да бъде запечатано. Амин. Нека днес да се потвърди, Господи, защото няма друг Бог освен Тебе. В името на Исус ние се покланяме, Отче. Покланяме се пред Твоята голяма слава. Амин. Пред славата Ти, Господи, защото няма друг. И всичко това молим и просим, като се установяваме върху Твоето Слово, върху Твоите думи. И казваме, Господи, в името на Исус, нека да бъде волята Ти. Ако питаш, Господи, нас днес, ако ни кажеш какво искаме, ние искаме съвършено изцеление. Ние очакваме от Тебе съвършено изцеление. Затова всичко в името на Исус искаме. Като казваме, благодарим Ти, Отче. И всички казваме, Амин. Амин. Неизменяеми Боже, Амин. вечни Създателю, източника на живота, Бог мой, Господ мой, канара моя, на Тебе уповаваха бащите ни, Ти ги избави. И в този вечерен час идваме при Тебе, в името на Агнето, заради Зинка. В Марка 16 глава Ти си казал, ръце ще полагате на болни и те ще оздравяват. И сега ние се съгласяваме. Ние сме съгласни. В името на Христос искаме да й дадеш нови бубреци. Амин. Искаме, Господи. Искаме да й дадеш нови бубреци. Искаме, Господи. В мощното име на Агнето. Алелуя. Нашите ръце са прах и пепел, но сме силни в името Ти. Амин. Моля Те, промени бъдещето на Зинка. Амин. Промени живота и, Отче мой. Искам тя да ражда благословени деца. Искаме, Господи. Искам да дойдем на сватбата и, Отче мой. Искаме да прегърнем децата и, Боже мой. Нека тя да има набожно поколение. Амин. Не се съгласяваме да ходи на диализ. Да, Господи. Боже мой, Ти си казал, искайте от мене каквото и да искате. И ще ви бъде. Това са Твои думи. Това е Твое слово. Твое обещание. В мощното име на Христос искаме съвършено изцеление. Амин. Нека тя да ходи от град на град, да величае името Ти. Амин. Моля Те, Боже мой, направи я силна работничка за Тебе. В името на Исус имаме нужда от това чудо. Амин. Имаме нужда от това чудо. Амин. Да видят всички, че Ти си източника на живота. Благослови майката. Благослови бащата. В името на Христос благослови семейството. Нека тя, Господи, винаги те да търпят на всичко, докато Ти им дадеш изходен път. Благославям всички мои братя и сестри в този ден. В името на Исус. Нека да ходят в чудеса и знамения. И да величаят името Ти, Отче. Сега и ние ще се прибираме в църквата си. Моля Те, опази ни, благослови ни и бъди с нас. В името на Исус и всички казваме. Амин. Алелуя. Да каже нещо. Защото иска да каже нещо. Хайде. Гел. Усетих, че аз трябва да ви кажа нещо. Benim de var bir şey yaptım. И ние имаме свидетелство. Ne lazım siz duyarsanız.